Не превъртай. Искам да се помоля за теб. Това е молитва, която всяка майка иска да чуе. Господи, моля те, закриля и моя син. Име във всяка стъпка от живота му. Денем и нощем, от дома и по пътя. Нека Твоята благодат бъде с него, където и да се намира. В труда, в съня, в радостта или в тревогата. Очисти сърцето му от всяко зло и прости всички негови грехове, съзнателни или несъзнателни. Дарувай му мъдрост при избора, вяра в сърцето и смелост в изпитанията. Нека Твоите ангели вървят пред него, да го пазят и водят по пътя на истината и надеждата. Нека злото не го докосне, защото Ти си неговият щит. Ти си неговата сила. Ти си неговият Бог. Напиши амин. И Божията закрила ще слезе върху Твоя любим син.